Полярниците ни в Антарктида откриха останки от паднал самолет. Откритието е направено по време на мисията на научно-изследователския кораб Свети Свети Кирил и Методий, а кадрите, които виждаме, са на Българската телеграфна агенция, която има специален пратеник. Парчетата от самолета вече са качени на българския кораб. Да чуем първо какво казва капитанът на кораба Николай Данаилов. В хода на осигуряване на научен проект на нашите учени от 32-та антарктическа експедиция при подхода към Бърнар Пойнт и при обирането им от плажа на от брега на Фолс Бей, нашите учени в лицето на Дойчин Гоянов, Калин Найденов, Марчо Пълнов и Кирил Досков докладваха, че са намерили метални отломки, които бяха доставени от тях на борда в хода на събиране на техните геоложки проби. Мястото е доста интересно, тъй като там до сега не е стъпвал български учен, както и колеги от испанските мисии също не са стъпвали на този бряг. Интересното е това, че като бяха доставени тези детайли на борда, при разглеждането им заедно с старши помощ командира и с колеги от кораба, установихме, че най-вероятно става въпрос за части, които са от военен самолет. Още подробности ще научим сега от професор Христо Пимпирев, който е доайен на нашите полярни изследвания. Прощавайте, здравейте и добре дошли. Радвам се, че сте в студиото. Разбира се, защото аз в други ден аз пътувам за Антарктида. До други ден пътувате. И ще видя лично останките, които са на кораба, тъй като те ще бъдат предадени на чилийската военноморска база Фрей, която е на остров Кинг Джордж, където ние ще кацнем с друг самолет през пролива на Дрейк и ще бъдат предадени на чилийските власти. Тъй като... Какво ще се случи? Ще се проучва ли? Откъде са? От какъв самолет? От колко? Може ли да се разбере кога всъщност това се случва? Останки от самолет, да. Твърдо. Тук няма съмнение, е. Е сигурно, да. Че са останки от самолет. Но там не стават катастрофи толкова често на самолетите, тъй като няма и толкова много самолети. Да. Не е някакъв район с засилен самолетен трафик. Това са обикновено самолети, които обслужват полярните бази. И в случая последната самолетна катастрофа, която стана в този район, това беше с чилийски военен самолет C-130 Херкулес. Той е транспортен самолет, моторен самолет, не е свръхзвуков или някакъв. Това са самолети, които се използват от 50 години. Възможно е да е от него, така ли? Да, и се счита, че от него, тъй като той падна в пролива на Дрейк, просто изчезна, тъй като прекъсна всяка радиовръзка. Това стана през 2019 година, т.е. преди 3 години и малко, тъй като декември стана катастрофата. На борда имаше 38 души, никой не беше намерен. Включиха се над 40 плавателни съда, самолети, които да търсят останки. Все пак някой можеше да бъде останал жив, но в тези условия, това полярни условия, трудно може да някой да оживее. И бяха намерени такива останки, подобни, в океана, които се разбра, че те са от този самолет. И очевидно други останки от тях са били пренесени от теченията и от вълните до този бряг на остров Ливингстън. Как е станало това? И на мене ми е много чудно, тъй като все пак разстоянието не е много малко. Какво това е около 100 мили от мястото, даже повече, някъде 500 мили, може би, от мястото на катастрофата. Така че, но няма от кой друг самолет да бъде, но все пак трябва да се изследват и затова ние ще ги предадеме на чилийските власти, тъй като последната катастрофа самолетна на този район стана именно там и то само преди 4 години. Както виждам, поне на снимките, те са доста добре запазени като останки, да, въпреки че 4 години са били в все пак една агресивна среда, каквато е нормалната морска вода. Много се радвам, че вече говорим за българския кораб, че той функционира. На последната ни среща с вас на живо, имам предвид така в студиен разговор. Тогава още беше ясно, че имаме вече кораб, който обаче се привежда в готовност да
да действа и вече можем да се похвалим с него. Заминавате на експедиция отново. След колко време тръгвате? Сега казахте следващия ден. Други ден. Какво предстои? Разкажете ни на финала на нашия разговор, защото това също е важно. След като имаме вече научно-изследователски кораб, между другото, всички полярни нации, това са нации с такива голяма история и силни държави, като Великобритания, като Испания, като Съединените щати, ни гледат с изключително уважение, след като наш научно-изследователски кораб е излезнал от нашото полуезеро Черно море и е стигнал до ледените води на Антарктида и пренася и помага на нации, които са откривали новия свят, когато ние не сме имали държава и сме били под турско робство. На него се правят научни изследвания. Имаме учени, примерно от Великобритания, примерно Марк Ирвайн, изследва замърсяването на морската вода с микропластмаси и силикон. Това е изключително важно за бъдещето на организмовия свят на океана. Имаме над 12 български проекта, които се работят. Има и много злато и казвате, че нашите учени също имат принос за това. Разбира се, нашите учени са злато основно с приноса, да, които са в тази експедиция. Тя е българска експедиция и тъй като фактически опита и компетентността на нашите учени се цени много в целия научен свят, затова идват и чужди учени да работят с нашите учени. Има, разбира се, не само злато, има много ценни метали, без които ние няма да имаме мобилни телефони, няма да имаме автомобили. Трябва да се върнем в пещерите да живеем, защото без прогрес не може без метали. Благодаря ви, професор. Ще ви очаквам отново в студиото ни за по-задълбочен, дълъг, детайлен разговор, като се върнете. Разбира се, ще има много новости. Обещавате, че ще дойдете. Обещавам, това ще стане през март. През март месец. Не е толкова далеч. Живи и здрави. Благодаря ви още веднъж. Професор Христо Пимпирев в студиото на Твоя ден. Това е финала, уважаеми зрители. Бъдете с нас и утре точно в 9. Хубав и спокоен ден.